Господин Дянков, заговорихме за дефицита. Има ли изкривяване на отчетността тогава? За тази година определено има криене на дефицит все още. Надявам се, между другото, че за 26-та година ще сме честни за дефицита от самото начало. Това не се появява поне до сега в бюджетната процедура, но докато до тази година можехме да кажем заради влизането в еврозоната, голяма част от нас, включително аз съм за влизането в еврозоната, и си позволявахме да премълчаваме някои явни пропуски, да кажем, в публикуването на данни. Министерството на финансите започна нова практика, два месеца да изчаква, не един месец. Ние в Фискалния съвет, просто да ви кажа един конкретен пример. Следим, разбира се, това ни е работата, данните. Това правителство иска да строи правилно инфраструктура. Юни-юли за инфраструктура се харчиха около 1,5 милиарда лева, което всъщност беше точно програмата за 25-та година бюджет. Август месец, при положение, че това е много сериозен месец за строителство и е факт, че се строеше много, внезапно излизат около 600 милиона лева фактурирани и платени от бюджет. Какво означава това? Не, че не се строи, а просто Министерството на финансите е казало на всички министерства, кажете на тези, които изпълняват поръчките, да не фактурират. И по този начин уж не е дефицит, а реално се строи. Този дефицит пак ще трябва да се плати някога. Да, ще се плати в следващата година. И ние влизаме в една такава ситуация кризисна, която всяка година взехме предварително корпоративния данък на банките, знаете, тази година. Реално трябваше следващата година да се плати. Тогава какво става? Следващата година банките няма да платят този данък? Няма как. Получава се още по-голяма. Тези отлагания във времето тогава кога ще ударят? Според мен не 26-та, 27-ма година. 27-ма година, понеже нямаме бюджет, можем да пророкуваме. Според мен 27-ма година ще бъде година на голяма публична финансова криза в България и тогава ще се изчистят всички тези теми. Просто няма как ние така вече 5 години да вървим в дефицити, някои от тях скрити, някои от тях не скрити, и изведнъж да се оправят нещата.